вечер на сцената срикну фаршанки, а вие лак горе, хайде, качете се горе. Мисля, че сме укрина за доста добре. Чекайте с наместо микрофоне. Ми достигнали фаршанги и напред да, да кринем да й паквам с другарите, те сме седен на орта. Какво заправим тази година за фаршанг? Времето е страшно било къс, ама субъекте, фала Бог, сме намерили. Па аз ще да кринем с едно от най-старите, кати било някакво да спомена на тези да сте по-старите и тогава закарим на дай. С другарите сортувам фаршанги да празникувам. Да се веселим уйно, тъй кати от коле и плохи. Кът са ходили бишновене, да походат телепчене. На веси... Не дед ме мига, че нищо. На веси са се сретли, костелята са се посретли. Висело са пело и то, да и го и околело. Дедо Точко и бил с песните, дедо Станчо с шалните, дедо Пирко с свърните, съто Зиро с игрите. Шъй да й даме, шъй да й даме, вишновените върват, червин вън от тия пият, телепчените пеят, речията огреят, веселът се братски, че й дошло фаршанги. Мисля, че и възнам пата и забъй днес, да й укриним с веси, па да й карем че и до вторник вечер. Иле, да замоля и господар Боров, ако иш да поздраве хората за фаршанг и ние закарем на дая. Добър вечер. Пали, бе, аз и трябва да се предреша. Не, вие сте убеле и тъй, господар Боров. Аз не съм програм, аз не съм спектател. Бунасяра туторор, оформуаса традиция, де aproape 300 de ani de când suntem noi pe meleagurile astea, balul de fărșani, așa cum ați văzut, Pali nu duce lipsă de idei, toată echipa sunt super pregătiți. O să asistăm la un spectacol, sunt convins, pe cinste. O să și continuăm mâine cu Teo Band, cu balul Fărșangului. Luni după masă vă invităm pe toți, o să încercăm să facem un pic de vin fiert în fața căminului și, bineînțeles, toți copiii o să se costumeze de carnaval și, conform tradiției, o să facem pentru ei un bal în cămin. Și acum, Pali, te-i poți, să-i dăm drumul. Ето и дотворил на ред и знае на памет нищо вичета. Сега закринем с най-мънете дечета, тия за, за изпеят две хубави песми за на фаршанг и за изиграят и на игра. И тъй надая поликсът е на ред, нищо ви ги обаждам толкова всеки ги знае сънца, гагот, тия са нашите деца и отмънен пъчет до голем и не наситне с мъжкия кораб за свършен. Пожила да се усещат убеве с нам. Thank you.
cecduțel sfet pusnat, să se jute mângule, măciuia ca cea să s-antenă. Să tu ditui pusvetă, uluvă se cu hurtă, ciuia e utămnânată, meseță că chitușată, preznuștănă nebeto. Bărsă, mască, cerăchită, moia țelătă, planetă, dă-i o bâdă cu răgnă. Nu dudă, sam de moi frăgnă. Ciuie i gabi uțlo, nă cu mare sărțătă. I uluvă ut putrevite, șoș nenit ună scurțite. Să-mi curaj încă celav, a cu ea nu sunt bunat. Se elefantă moi semeră, i să strașnă tă pânteră. Asă-mi lobu hitră zver, titu nicui nevădel. Asă-mi mușuși dorciș, n-ai gulemia mutriț. Sam, ce toze svetlă șlivu, metr juză zaia, ce stră șlivu. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. Sveca da na internet, da ste videli tez sa stenata torta. Pa ja sam bil teze dne baš na internet, taj se i triflu, pa sam gledal ja s tu junuj. Eto, moj vidiš sad kako prava torata. Pa ima dvama drugare, Muki i Pukić, zvod se spreказval. Istina takajče.
Але сам причалте е много интересант на ръбът, парик да водю бада и на вас, ако не знаете. По моите потръсят на интернет, да не ткати тия хубани се преказват и сам истината обаче. Нищо не се лъщам, сам истината. И да напиш на с другия. Бей, братко, като съм сървал насам, съм видел и много големи яйци, че тъй кати ти блокарта воленът усред две планене и запрел път е да не мой се менема през там. И дън цел ден ми трябва да върва наоколо ни, за да изабеда. Бе, баш истината ли думаш? Много чуди съм чул, ама тако за чуд, не съм не сънувал. Ама коит и истина е истина. Яйци на тас не съм видел, ама да знаш, съм видел една голема гъдена. Голема, ама толкова с голема, че и закрила сенкята, със сенкята и съта планена и със крилата, ама какво сам планената? И полият до половина, съта ден на сенкя съм вървал. Да знаш, че оно яйци трябва да бъде от тази гъдена. И като ти върва, братко, мой милен из полието, какво да видиш? Дусна ли един ветър? А какво ветър? Една вежулия. Хома да умра, ако лъжа, па като и завъртела и нос ръгеле магарета, вай да съм лъколо 300. Път ги дигнала чек до небето. Тако за чуд, още не съм видел, бе, братко. Ама какво да добада аз? Дито истина, истина. Вежулия и ветър, не аз не съм видел. Ама дни след плавне, кът съм сутадел, гладен и се чудам. Чуд небето, падат магарета. Аз мисля, че те са магаретата у нес, която ги дигнала вежулията у небето. И тъй като съм се огледвал като небето, съм видел, бе, братко, една турна висока, ама толкова си висока, че не е било видеть вара. Напред с три годин майстора и турил вара, па и кринал да слезва, ама и още го нима. Бе, тако за нещо, да не мой верва челек, ама да знаеш, че днес и аз съм менал през там, па съм видел, че и паднала и на брадва. От гай бла отървана не зная, ама дорде да падне държал и изгленел. Бе, братко, да знаеш, че майстора е отървал, като и кринал да слезва. Те да са сами ли работят, те спушат хора, па вие ако ищат мои да ги видят, тия сек да ни пишат. И са те спреличат с тази приказка, че ли тези братя тия сам истината обаждат. Па тъй швай да и унес другия братя, па истината обаждат. Заикарем на Даня с игра. Thank you.
Сега върви наред един много интересен пункт. И на игра. Вая сте чул, модле тази година, новата година, в януара месеца в България. И той да му бада, ако от вас не сте чули, не сте разбрал, асоциацията ФАМС на българите, Палтиене, на банасите българи от България, от София, се празникува. Па там сме се срещали с басарабските българи. Има, тъй като ние сме у банатата, има българи от тата, от Москалски, има Украина, има и от Молдова. Па са изиграли много бъка игра. Тие са рикал, че една от най-хуманите български игри. Па ние сме я зашил. Помам. Па сега, за да изиграем и за да оставим да отлъчат да видят колко българска, колко палтиенска, колко има друга нация, ние не знаем. Най-лише, с символчета на уста. Пале аз патам съм го видел, препознавам на сънцата и на никва съм го позвал да дойда му и след тук неколко с песми, палтиенст, на символчета на уста, да знае, той бъде една голяма традиция обишнов. Кът са крина долът поседенките, младите хъргини най-пренива, на той се свърля, че е било най-лисно да ги купат, са мънен символчета. А той каре и до днес, дай да чуем.
Doamne, în cer. Thank you.
Dobar večer, dobar večer, dobre došli, dragi gostene. Mi smo došli zajedno da omolatovam tukaj, he. Формацията Жълтурчук на наш чубат до 3 лалео. Айде! Я се тейк! Нема там 10 натиска тук е. Ей! Па доста, ние сме души тук е само за да омолатувам. Вие трябва да се усещат, като у вас синца да си хайдат да запеем една песма, да укринем веси. Hajde da vidim! Се укринал на си, глътнет, опнет и закарем на дая. Я дай да разговарям сега! Чекай ни момента, чекай! Сърце там! Може уската сега, хайде да играй! Хайде да отведа!
Iași, haide, nu se păi! Nu se păi, ce trebuie tot să-i veselim! Băi, mă mismes, n-a tot de mumă? Mai munie dân, tot din voi tot deștere! O prostă mea, nu sunt să ați să-ți băștăi. O să mi mai, ai sfiniai, nă? Стиял мончета! Стиял! Но сега трябва да се веселим! Я! Диджей Паби, да видим какво за пак модерна игра! Айде горе! Дедикация за бумата! На хората толкова си харесва, че знае какво правят. Двигат и полицията да слуша. Стар Слак, я обладе какви да ужинат от толкова сгоден. Но какво я обада? Лехе да спомена, нем свободно. Не да гледам на страна, не да пия, не да пуша, не малък те още погледам. Напувам, не имам слободно да ода више и ле, да видя са те работи. Па не те я? Не той не имам слободно. Ей, я доста туртува, че не сте се штампа се съдя с момата, я да се штампа сега омай. Съд след на светеце, хайдат! Сега е момента да се штампат, хайдат!
svatba, pa smo stigli na Fršanj. Muzikata da svirat. Сега, когато е какво за Войсфера, той дедикация за вас. Ние на посрещане, на изпращане, програма е готов. Пожелим стринко Фаршан, ние имаме още работа сега. За се видим у понеделник от вас, което се описа за се видим утре на бал, у понеделник на горъщен. За това пожелим. Диджей Бакай музика! Yeah.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.